Ако някой иска да снима на телефон екран само, аз заснемам такъв клип. Ето, изчакайте малко на флопит. Не знам дали ще се получи, но имам интернет и то оригиналка. С този интернет съм. Тортер. И ми, ето, това е Modizen, се пише. Така се пише самото приложение. Хора, това е... Абе, не може ми зарите като хората. Извинете за това. Значи... Оле, какво е това? Ето така изглежда Modizen-а. Ето го. Ето това е тук. Това тук е Modizen-а. Ето. Дали ще опремеса, що не искате. Ето това е Modizen. Почетете как се пише. Modizen, майче. Да, Modizen. Извинявам се. Значи, после цъкате върху него. Тук ще ви изляза доста неща. Ще има едни неща, дето си чета едно там изречение. Трябва да снимите върху двете. После той ще ви покаже Next. Ще ви иска имейл, парола, да си повторите паролата. И ще влезете. Нещо сега не ми се получава, като гледам. Иначе, ето това. Тук ще имате една камерка, където е това квадратче. Ще ви се появи камерка. Ето, то се появява е така. Ето. Ей, сега се появи една камерка. Чакайте върху нея. И после, тук, като почне да ви заснима, тогава ще кликнете квадратчето, за да спре. Сега пак ще се снима върху Modizen. Ето. Така е. Модил. Това не има, ми е така. Нали още се получава. Аз ще го кръстя да не. Така ми е и скайпа да ви кажа. Ако искате, пратете ми. Моята картинка е на череп. Така ми е скайпа. Готово. Да ви махне това, да не ви пречи. Анджа! Готово, мисля. И карай. И нали така ми е скайпа, вие видяхте. Значи, цъкате на това. То ще ви излезе първо тук. Значи, предлагам ви да сте на 32. Тук да ви е на 32. Както виждате, има различни, но медиум, аз съм на медиум, защото това ми е най-добре. Пиксела, на който му е малко по-голям или моят таблет, че има и 400 и там колко беше. Да стъкнете 400 и там. Извинете. Значи, това са FPS. Може да е автоматично. 5, 10 и No Limit. Аз сега съм на No Limit. Иначе съм на Auto. Нарочно съм го направил на No Limit. Значи, тези и двете. Едното майче беше за звука, аудио, рекорд, аудио. Да, това и двете трябва да са ви включени. Разбрахте ли? Еми, общо взето това е. После, цъкате върху ето това тук. Рекорд, скрин, цъкате върху него и ще ви излезе това М, където ми е на мене и тук. Виждате ли го това? Е това, което го меся. Това е М-то, което ще ви излезе и аз ви покарах там камерката. Ето като цъкнете тук, виждате вашите за снети неща. Аз не заснимаме. Това ще ми е едното. И така. Ето, така вече. Цъкате върху някоя игра, например Minecraft или каквото имате. Аз съм Minecraft от 11 с най-новите неща. И така ще ви стане. То така вече можете го заснимите. Забравих да ви покажа. Значи като влезете тук,
ще ви покажа. Трябва да цъкнете върху клипчето. То ще има едно тикче и ще е синьо. После цъкате е тук и то ще ви покажа къде можете да го изпратите. В YouTube, в Bluetooth, в Skype и там различни. И до чуване.